Здрасти хора, съжалявам. И така, тук съм. На забавен каданс. Please wait. Да, ето ме. Продължавам. Тук направих си и това. Тук долу ми е минчката. Направих си храна. Направих си full armor. Спекох си айрон. Ето го и пиленцето. Това е от старата ми броня. Кофти, нали? И да, нещо при малко се предсака, ако питате за това епизод, нещо стана объркан. Това прекъснах до някъде и започнах. Това съжалявам доста. Нещо се бъгна и така трябваше да станем. И сега втори епизод ще ползвам команди, разбира се. Като set speed, set jump. Значи ще пробвам са set jump 2. Не, 0.2. Set jump 0.15. Значи set jump 10. Уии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 ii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 Jump 3. Скачам, така подскачкам доста, като в терария нещо подобно. Не. Set jump 2. Set jump 2. Да, ето вече съм като всяка съм в терария. И явно този клип ще се казва Terraria Options, защото какво пари има в Терария? Все едно съм в Терария, нали? Булката влиза и излиза тъжна. Мама ще й купи грозно букетче. Отварям това и да, всъщност ето имам full armor, това е хубавото. Сега абсолютно нищо не знам какво да правя, освен да си направя ферма, но ще стопна докато за секунда ще стопна докато намеря семена. Да, ще ходя натам някъде да рова, да намирам разни глупости. И връщам се след малко. И така тук вече обрах вече малко сид. И сега хода към къщата. Това е сида. И си направим една лекичка мутика. Нали уж сме седани са. Да се държим като такива. Не така, ще направя желязо, защото не ми се хъби копъра. Това прозвуча тъпо. Мисля, всъщност и тук някъде да бъдем. Това ще е трудно решение. Гледайте ме на забързан каданс.
докато реда на клиповете, то ще съм и не мисля за това днес. Днес за това и чао!